Днес съм на море в Поморие и много не ви гарантирам да идвате, защото вижте каква е ситуацията. Значи някъде ми 3-2 метра, бих казал 5 метра, е просто водораслие. Нали, това е от едната страна, само ви показвам каква е водата. Ето я водата. Реално ви показвам какво е положението, защото от едната страна е така, нали, всичко е красиво, ама това на какво ви прилича? Кажете ми. Моля, дори не искам да го настъпя. Много е страшно. Да ви кажа честно, мисля, че тук ако бяха китайци, чака да го изядат. Не искам да ги виждам, ама айде. Значи това е една част от другата сега ще ви я покажа. Нали, от едната страна е гадно, ама от другата страна си е хубаво, нали, чисто си е морето. Вижте, нали, това нали си е море. Нали, има водорасли, ама чак да има така, не знам. Сега ще отида, ето. Сега ще отида до каменицата. Значи, вижте каква е разликата. И тук. Чистота, нали? Ама, нали, тук до някъде си е направо супа, а тук вече си е малко по-спокойничко. Имаше риба. И тук да ви кажа честно, не съм мислил, че ще има риба. Ма ето тук има малко, как да ви кажа, кътче. Където има няма водорасли и бих дори се изкъпал. Много е яко, но мама каза, че тук мога да падна, да се подгъзна, абе. Ама казвам ви, вижте какво е. И така, нали тук, нали не казвам, че след няколко метра не е най-чистичкото, ама нали, сега ще ви покажа. Реално ви казвам, ето красота. Нито водорасли, нито, само рибки. Сега ще го снимам. Аз нали ви казвам. Ето, пахам се пистолета. Сега ви показвам на въжето колко водорасли има. Ама кой ще се къпа в ей това? Чакай сега. Ама кой бе? Само китайците ще го излапат цялото това. Да тук море няма. Реално ви казвам. Ама вижте, кой ще се къпа? Значи в коментарите някой да ми напише дали някой ще се къпа тук. Това е плаж в морето, знаете. И не ви много препоръчвам да се къпате тук. Нали, от едната страна, нали ви казах, че има водорасли. А от другата няма. Ето. Много дори си е хубаво. Миналата година нямаше нищо. Беше прозрачно. И тук си има някакви водорасли, ама, нали,